Страшни истории за Roblox, част 4. Днеска ще си говорим за най-новия хакер, който се... Аре бе, идвай. Скачай! Къде си? Тук съм. Къде? Синьото. Добре. Днеска ще си говорим за най-новия хакер. Ма къде отиде? Синьо! Добре, идвам. Днеска ще си говорим за новия хакер, който се казва Murder_3448. Акаунтът е създаден тази година и е роден точно на моята дата, което е много странно. Някои хора биха си помислили, че съм аз, но след като аз съм с един профил, всичките други ги зарязах, т.е. виждате колко профили си сменям. И историята му била, че винаги не побеждавал на никоя игра, защото акаунта му бил прокълнат, т.е. нали, влязал е в някакъв чужд акаунт. Първо е бил акаунта на някакво дете, друго. Той е знаел паролата, влязъл е, но след като детето вече не било актуално в Roblox, той решил да влезе в акаунта му, понеже му било интересно какво има в акаунта, дали има Robux и някакви items и така. Но след няколко дена на акаунта бил изтрити всичките приятели, всичките, нали, имал Robux на този акаунт, всичките дрехи. И тогава решил да влезе в Murder Mystery. Тя е много известна игра. Решил да влезе, но след като влязал в Murder Mystery, го изгонила. Той пак влязал после, но не могъл да излезе. Затова изиграл една игра и отишъл, нали, до кухнята да вземе нещо там от тях. И видял, че той съставил си телефона в стаята и като се върнал, видял, че излязъл на екрана някакъв Airface. Не знам точно как изглеждал и се загубил целия Roblox. Телефона му загрял и спрял да работи и от тогава момчето не било намерено. Но се казва, че още играе Roblox. Но не знам. Това беше от мен. Чао!